Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Detroit Become Human. Не забравяйте, че играе играта благодарение на OZONBG, така че линк към нея ще има долу в описанието. Освен това не забравяйте, че може да използвате нашите промокодове PACTATECH за 3% на всякаква техника и промокода PACTA за 10% отстъпка на всичко останало. А сега, да се превърнем в робот! Така... Сега пристигаме с доставката от предният път. Къде обаче трябва да я занесем? Сега ще видим. На мен лично ми стана адски интересно от предният път. И... Вау, вратата се отваря само с гласова команда. Добре. Тук трябва да оставя това. Оставям го. Сега. Да разгледам абсолютно всичко, защото ми дава повече точки, когато минавам повече неща. И... Маля, какво прави това пиленце, бе? Пиле? Робот? What? Светът наистина се е побъркал. Защо тогава изобщо ги държат в клетка? Това е... Толкова откачено. Ето, то вратата сама се отваряла. What? Какво е той нещо, бе? Това картина ли трябва да бъде? Чакайте, не мога да мина или телевизор. Не знам, но е наистина доста откачено. Тук можем да четем някакви глупости. Така, нека разгледаме все пак. Detroit Today. Life found on Titan. Wow. Добре, супер, открили са планета, на която има живот. Извънземен живот. Супер, браво на НАСА. На тук какво имаме? Ами, простоти, които не ни интересуват между Русия и Полша. Така. Сега мога да отида до това пиано. Тая врата се отваря... Когато си поиска, без причина. Ами ще опитам. Все пак съм робот, би трябвало да знам абсолютно всичко. Брей. Свира доста прилично. Тук сега имаме някакъв глобус, който предполагам... Ау, мога да го завъртя. И вече научих картата на света. Насам какво има? Я да видим. Охо. Тук имаме наистина доста неща за разглеждане. Първо да почистим. Поставяме тук. Абе, ние същото нещо взехме от магазина. Същата папка. Той като гледам е художник. Човек на изкуството. Така. Тук да почистим тези листя. Поставяме горе. Мале, той подът е мазал. Май ще трябва и него да го чистим. Друго, какво имаме да правим? Ето там. Може би пак да почистим. Да, точно така. Буйте да му вдигнем. Ба, си мързеливия човек. Аз тук съм нет като някаква роботизирана прахосмукачка, която не само да чисти пода, обаче почиства абсолютно всичко. Няма що. Тук какво имаме? Чакайте. От другата страна. Отново за чистене. Защо ли се очудвам? И с тази стая сме готови. Тук открих обаче друга врата. И не знам какво има, но ми е интересно. Добре, това е кухнята. Какво мога да направя тук? Имаше нещо около това. Да вземем той. Така. Оле-ле! И сега е време за рум сервис! Сервиза в хотела, сервитьорката Орнела, 5 звезди съм казва тя, айде да ти угодя. Нашият мързелив собственик обича да яде в леглото си. Всъщност не. Трябва да го занеса до масата. Ами добре. Не е чак толкова нагъл, колкото си мислех.
И след като сме готови с всичко, трябва да се качим на вторият етаж и да го събудим от зимния сън. Само час преди не видях къде точно се намира, така че ще трябва малко да пообикалям. Това ми изглежда на някаква динозавърска риба. Шефе, тук ли си? Я да видим. Ноп. Тук изглежда празно. Само че мога да махна завесите. Ау, ето го бе! Good morning, Carl. Carl. It's 10 a.m. The weather is partly cloudy, 54 degrees, 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers. Sounds like a good day to speak. Аз съм като синоптик. I did go to pick up the paint that you ordered. Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and Този обаче малко ми се струва болен, не знам защо. You never forget anything. А плюс че трябва да му дам хапчета. Без да забележа какво пише, сам му дарох диагноза, че е болен. Ето тук. Ох. Честно казано, този изглежда най-свестен от всички, които до сега срещнах. Пък да видим де. Готов ли си? Let's go! What? They break down so quickly. Да. All this effort. Keep him going. Хората са по-слаби от андроидите, но честно казано, предпочитам да съм човек в абсолютно всички случаи. Така, нека ти помогнем. Носим те, носим те, носим те. Продължаваме да те носим. Айде до банята. Така, разбирам защо вратите са автоматизирани. Това е стаята му. Наистина изключителен човек. Да видим обаче какво ще се случи с него и с мен до края. Предполагам, че той ще ме изпревари, ако става дума за смърт. О, горкия, даже инвалид. Колко гадно. Добре. Ами сега трябва да го откарам да закуси. Как обаче ще го сваля по стълбите? Така няма ли да го потруша? Ами добре, нека пробваме пък да видим. Това не го видях. Той дори ще се по-бързо от мен. Чакай ме, шефе! Идвам. Този поне не ме използва като онова момиче Кара, дето буквално е като някаква чистачка и не я ползват за абсолютно нищо друго. Само да чисти и да й викат, което е ужасяващо. Спокойно, няма да умреш от глад. Ето! Опала! Готов си? Ето прибори. Така като гледам, двамата живеят горе-долу нормално. Не са нещастни. Поне така изглежда. Пък да видим. Да, това е било телевизор, както предполагах. Ето го това за Русия, което четохме преди в списанието. Телевизията го дават в момента. Абе, той змия ли има? Това е било просто някакъв шал. Така, сега докато той яде, аз трябва да намеря нещо да правя. Така ми каза. Ами, нека видим. Тук мога да прочета някоя книга. Охо, имаме доста. Подхващам някоя случайна. Само с поглед. It's one of the books he recommended. So, what do you think? Well, there's a lot of sadness in his poems. Keats was in love. There's nothing like love to make a man feel more miserable. One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself. Make your choices. Decide who you are and want to become. This world doesn't like those who are different, Marcus. Don't let anyone tell you who you should be. А така.
Това е собственик, с който мога да се гордея. Той ме обича. Така. Да го закараме до неговото студио. Боже, ако можех всички да бъдат като него. А не просто да се възползват от това, че могат да върша абсолютно всичко. Тъй, сега къде трябва да се карам? А, добре. То само се включи. Така. Уоу. Let's see where we left off. Remove the sheet. Този рисува нещо огромно. Нека видим какво е то. Какво е това? Нещо не разбирам какво точно рисува, но добре, ще изчакаме за неговите инструкции. А, това е човек. Сега вече разбрах. Опаля, ето че той слиза, сега ще ми даде някакви инструкции. Да видим. What's your verdict, Marcus? Харесва ми. Yes, there is something about it. Something I can't quite define. I guess I like it. The truth is, I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes. Carl. But enough about me. Let's see if you have any talent. What? Give it a try. Painting something. There is room. Paint? But would I painting what? Anything you want. Give it a try. Wow. Както казах, този е най-якият. Да пробваме. Сега, дали ще имам някакъв избор? Find a subject to paint. Аха! Ето тази статуя. Добре, ами да започваме. Честно казано, би трябвало да мога да я пририсувам без никакъв проблем. Все пак съм робот. Вау, интересно. Я да видим. Завършихме толкова бързо. What? That is a perfect copy. Аз съм Пикасо. Of reality. The painting is not about replicating the world, it's about interpreting and improving on it. Да. Как си знаех? Трябва да го направят. Той не разбира. Ето. Go on, go, try it. Grab that canvas. Той ще го накара да мисли по различен начин, така че да осъзнава, а не просто да изпълнява. Така, затваряме си очите. Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas. Започнах да мигам в жълто. Така. И започваме с рисуването. Сега на басче просто е проверил в Google. Не базикам се. Драснах тук. Драснах там. И финиш може би? Ноуп, имаме още мъничко. Я да видим сега. С размахвания наляво надясно, какво успяхме да сътворим? Хайде! Готови сме и... Човешка ръка. С роботизирана ръка. Аз съм човек на изкуството. Личи си кой е моят собственик. Синчето.
който едва ли обръща толкова внимание, колкото аз. Какво искаш? На този нещо му има. Ау. Разглезеното хлапе, което харчи. No, I swear it's not that. No, don't lie to me, Leo. What difference does it make? I just need some cash. That's all. Sorry. The answer is no. Why? You know why. Yeah, I think I do know why. you'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's it got that I don't? Smarter? More obedient? Not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine! Leo, that's enough! Enough. Аз не съм шибана машина, за разлика от теб. You don't care about anything except yourself and your goddamn... Ти си някакъв, който не знае какво прави. You've never loved anyone. You never loved me, Dad. You never loved me. Да, добре. Затова предния път ти е дал кинти, нали? Виж се как вървиш, бей. Героят ми не знае какво прави в момента. На татенцето му е трудно, сигурен съм. И по този начин ще завършим тази глава. Сега се прехвърнаме към същата дата. Само че сме някой друг. Кой съм аз? RK800. Бил ли съм с този до момента? Все пак трябва да сме трима. Аз съм бил двама за момент. Опа. Да видим. Или не. Това по-скоро е онзи първият, който разследва случая. Точно така. Бил съм и с тримата. Моя грешка. Сканираме. Трябва да намерим LT Anderson. Сканирам теб. Ти си Питърсън Джимми. Не си ти. Сканираме. Не си ти, Кристофър. О! Ето го бе. Сега трябва да му се представя. My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. I looked for you at the station, but nobody knew where you were. They said you were probably having a drink nearby. I was lucky to find you at the fifth bar. What do you want? You were assigned a case early this evening. A homicide involving a CyberLife android. In accordance with procedure, the company has allocated a specialized model to assist investigators. Well, I don't need any assistance. Especially a plastic asshole like you. So take a little robot and get the fuck out of here. Seriously, man? И защо? I think you should stop drinking and come with me. It'll make life easier for both of us. Най-лесно ми е да го оставя да си пие. I understand that some people are not comfortable in the presence of androids, but I am perfectly comfortable. Добре. Back off before I crush you like an empty beer can. Нека го изчакаме. Така. I'll wait for you outside. Take your time. Did you say homicide? Ау! Сега се заинтересува. Ау! Ето че стигнахме до къщата. О, мале, как си е надупчил музиката само в колата. Whatever you say, Lieutenant. Добре. Сега трябва да го последваме. Josh Douglas for Channel 16. Can you confirm that this is a homicide? I'm not committing anything.
Интересно ми е кой са убили и как са го убили. Мога да влязам, нали? Androids are not permitted beyond this point. It's with me. Атака. Your order contradicted my instructions, Lieutenant. You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way. Got it? Got it. Evening, Hank. We were starting to think you weren't gonna show. Yeah, that was the plan till this asshole found me. Абе, я не ме обиждай. Got yourself an android, huh? Oh, very funny. Just tell me what happened. Тос ми каза да не пипам. Аз обаче мисля да пипна. Все пак знаете какви изследователски умения имам, така че не трябва да ме подценяват. Да, може би мирише, но аз съм шибър андроид и затова не усещам. Нека сканираме стаята. Така, виждам улики ето тук. Нека започнем с разглеждането. Чакай малко. Това нещо го открих в къщата на онзи, дето купи роботчето Кара, онова момичето. Та, той използваше такива наркотици. Така, да видим какво е това. Така, анализираме. Няма фингърпринтс. Добре. Интересно. Тук имаме друга улика. Чакайте, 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 подминах я, подминах я. Секунда. Погледни го де. Хайде бе, ах ти. Така, гледаме. Това е изсъхнала кръв. Окей. Сега. Тук имаме нещо интересно. Какво е това? Нещо като визитка. Остана ни този гардероб. Отваряме, какво можем да открием вътре? Нищо интересно. Добре. Нека разгледаме още веднъж какво пропуснахме. Ами абсолютно нищо. Продължаваме напред тогава. Така. Отново имаме изсъхнала кръв по стените обаче. Тук може би ще се наложи да пресъздам случка сега. Още кръв. Преди 19 дни. What? Интересно. Тук е станал бой, предполагам. Онази карта, която видях в другата стая, беше точно от това списание. What? Това е наистина странно списание обаче. Особено това, което пише в него. Сега тук. Един нож липсва. На земята има нещо. Това е бухалка. Добре. Мога да сканирам две места в нея. Първо имаме отпечатъци. Супер. След което имаме вдлъбнатина. Добре. Чакайте. Да го реконструираме. Как е станало самото нещо? Така, така. Охо. Тук можем да сканираме това. Единът е взел ножа. Окей, добре. Разгадахме. Значи, първо няколко удара от този, след което вземане на нож, клъц и умираме. Добре, някои са го били много здраво. Убиецът е бил атакуван поради емоционален шок. Добре. Следва това тук и да видим какво е то. Охо, добре. Още интересни неща. Стол, върху който имаме отпечатъци.
какво можем да открием в това списание? Да видим. Дали андроидът ни шпионира? Уоу. Това изглежда интересно. Мога да отворя тази врата и... Още улики може би? Нека видим. Задния двор. Така. Да разгледаме. Опа! Имаме стъпки на някого. Бутуши, еди кой си модел. No footprints apart from Officer Collins' size 10 shoes. Well, this happened weeks ago. Tracks could have faded. No, this type of soil would retain a trace. Nobody's been out here for a long time. Добре, доста интересно. That's it. Тук може би трябва да открием една от последните улики. Така, да отворим това. Да разгледаме. Охо. Открихме нещо. Това е някаква глинена статуйка, предполагам. Остана ми да открия само още една следа. Охо! Тук съм изтървал две улики. Нека ги разгледаме. Ето го, убитият. Да разгледаме ситуацията покрай него. Първо, има следи от наркотици. След което той се казва Ортис Карлос. И накрая раната, от която е умрял. Имаме още нещо. Следи по ръцете. Това са отпечатъци. Окей. Сега да видим и какво се е случило. Връщаме времето назад. Малко преди да умре, тук има нещо. Бутилки от алкохол, може би. И мъртвият е паднал тук. След което, ето го убиецът. Моментът, в който той наръгва своята жертва. Така. Те са дошли през кухнята. Да, това може би трябваше в началото да го забележа, но аз малко към края го виждам. 28 пъти е бил наръган. Това е наистина доста зловещо убийство. След като ми остана само да разгледам ето това тук. Чакайте да го анализирам. I'm alive. Добре. Вече мога да предам цялата информация на този тук. С бухалката. Ето така. Удри! След което андроидът взел ножче и леко го понаръгал. Андроидът го наръгал. Ето така. Кръц. The living room. Така, тръгнал е да бяга, бутнал е стола, кръц, там се ръгнал. Оп. И... накрая... свършил тук. Имаме откачен андроид убиец.
с нощчето. Okay. Your theory's not totally ridiculous. But it doesn't tell us where the android went. Можем да разберем. Damaged by the bat and lost some therium. Lost some what? Therium. You call it blue blood. It's the fluid that powers android's biocomponents. It evaporates after a few hours and becomes invisible to the naked eye. Oh. But I bet you can still see it, can't you? Мога. И сега трябва да търсим. Била използвана стълбата. Горе. Взем това столче. Кайде? Оу. Сега ще ми изкара къла. Трябва да бъде горе. Ще видя един умрял андроид. Предполагам. Или ще изпадне. Така. 3, 2, 1. Uh-oh. Абе, дали не е жив? Колко е яко да си андроид, понеже... в момента не го е страх. Иначе това, ако е някакъв човек, тук до някъде ще се паникьоса. Такава ситуация не искам да попадам. Просто изглежда наистина много зловещо. Да, ето го. А не. Това е кукла. Още по-зле. Колко ужасяващо място. Охо. Кръвта обаче води насам. Тук е, тук е, няма къде да избягам. Той е жив! Уоу! Това е типична хорор сцена. Ето тук що се извлачи натам. Чакате до животен затвор. Базикам себе. Ще те убием. Ау. Ето го убиецът. I was just defending myself. He was gonna kill me. I'm begging you. Don't tell him. Те знаят. It's here, Lieutenant. Oh shit, Chris, Ben. Защо каза? Много съжалявам. Ами, предполагам, те сега ще го убият или нещо от този род. До тук обаче ще приключвам с този епизод, надявам се да ви е харесал, ако е така може да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте един към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и връщайте, бай бай!